И нека бъде светлина. И нека бъде светлина. Значи... Вие какво правите тук? Оставете. Пи минерално, бра. Това ще се е моя. И сте ми взяли шоколада. И минерален шоколад. Минерален шоколад. Страшно минерален. Има много калций, натрий и фосфор и магнезий. Страшно. Вие какво сте взели? Прощайте. Минерално, бра, и минерален шоколад. Исках да кажа натурален шоколад. Но и минерален стан. Минерален или натурален? Водата е страхотна. 45 градуса е половина. Дай да си пие на още вода. Какво ти става от вода? Ето ще си взима супер пауър вода. Е така, пиеш 500 мл. Тичаш вода. Got it.
Добре, ама. Извинено, ти ще ти извинено. Ама не ме записвай сега, говорите някакви неща. Аз не те записвам. Разгледам, фамилия. Фамилия, това цвети. Ами ти си папарак. И съм се притеснена от мечката. А тя как изглежда? Значи висока е, има шапка и държи спомерка. И извънземно. Какво така ги извънземно? Черно устройство с две глави. И ще трябва да се обадя на колегите си. От спешната психиатрична колза. Не. Така, да. Ще приберат паметен, дай, да. Не е скуден. Отивам при колегите.